Родният Буда освободи енергията у хората, но и бич размаха той, покорна да е раята. Послушко беше Буда, когато викаха го там, гдето хората мнение имат, и той покорно слагаше глава на чужда гръд. После с глас челичен и десница корава, той желанията чужбински налагаше като свои и стягаше така и улара, че на народа чакрите му дрънкаха без спир. Че аз не съм никакъв само премиер, малък, някакъв. Толкова! Държа се много прилично, но аз съм много почтителен, уважителен, виждате. Вижте го каква е Буда, той е справедлив и строг, той е с досието Буда, той е нашинския бог. Коронарната му чакра е поне 1000 акра, за да гледа там картофи, дървените философи. Той е зодия, близнак, двойствен е и още как, но е вечно отговорен, щото много е отворен. Той е зодия, близнак, двойствен е и още как, но е вечно отговорен, щото много е отворен. Няма той алтернатива с космически забивки, рибата така избива, че направо кърти мивки. Няма той алтернатива с космически забивки, рибата така избива, че направо кърти мивки. И унася се в него за световен авангард. Папата му е колега, също бил е бодигард. И унася се в него за световен авангард. Папата му е колега, също бил е бодигард. С неговите господари може всеки да попари. Много лошо ни се пише, дойде ли му нещо свише. Гледаме го с почуда и се кръстим до Амина. Нерде Бойко, нерде Буда, хайде всички от чужбина. За едно congratulation ни докара до кофтеша. Няма да му мине модата, той венец е на природата. За едно congratulation ни докара до кофтеша. Няма да му мине модата, той венец е на природата. Не оставя без последствия нито пречка, нито спънка, че като природно бедствие всемогъще той та дрънка. Не оставя без последствия нито пречка, нито спънка, че като природно бедствие всемогъще той та дрънка. Винаги излиза чист, като има пата кюта и нали е футболист, той на всеки тегли шута. На всеки тегли шута. Хей, народи, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.